първия епизод видяхте. Във втората част тествахме техниката на вратаря и нападателя с просто упражнение – целене на горна града. Всеки от тях има по само 3 опита. Кой се справи по-добре? Вижте сами. След равенството във втория епизод остава само един кръг за определяне на крайния победител. Какво предстои?